Здравейте и добре дошли в третата ни среща от това къде са ми парите. Ще почакаме няколко секунди, по-скоро не знам дали ще има и секунди, тъй като информацията тече много бързо да се посъберем. И започваме, пак тези, които пропускат, може да гледате записа, така че да започваме малко по малко. Ще се радвам да ми споделите първо дали ме чувате. Може ми още едно плюсче или просто да кажете, че всичко се чува. Добре, супер. Много ви благодаря. Искам да ми споделите първо как се чувствате след предните две сесии. Какви осъзнавания получихте? Защото по принцип информацията тя съществува много. Тя съществува в пространството. Въпросът е колко нашето съзнание може да обработи тази информация. И до какви осъзнавания всъщност ние можем да достигнем, когато имаме тази информация. Някой от вас, ако иска, може да се включи, може да напишете в чата също какви осъзнавания получих аз за парите. Гълбина, искаш ли да се включиш? От тази сутрин. Добре, давай, слушаме те. Какви осъзнавания имаш? Кредитът е форма на мързел. Кое? Кредитът е форма на мързел. Как го разбра това нещо, че кредитът е форма на мързел? Като съзнаване за да не поемаш отговорност и да не събереш, парите, които са ти необходими за нещо. Вземането на кредита е форма на, на забуда на съзнанието и мързел да си размързаш газа да направиш нещо. Това е много вселенско като осъзнаване. И искам да ви кажа, че има и още нещо, защото темата е къде са парите. Къде са ми парите? Парите са енергия. Колко от вас усещат, че парите са енергия? Защото във взаимното измерение парите трябва да ги пипнеш. Трябва да ги видиш в банковата сметка. Но всъщност те са енергия. Колко от вас усещат, че парите са енергия, но или по-скоро знаят, че са енергия, но не могат да усетят, че са енергия? Знаят, че са енергия, чували са го от мен и още 100 места, но не могат да разберат, аз знаеш, че парите са свързани с комуникацията. Липсва комуникация, липсва ти пари. Това също е много вселенско. Парите са свързани с комуникацията. Това ще го обсъдим. Парите и комуникацията. Много е важно, обаче и предното нещо да осъзнаем, че парите са енергия. Не просто да го знаем на ниво разум, а да го осъзнаем и да го усетим. И ще кажа защо е важно да го усетим. Защо? Говорим за кредити. Кредита е вземаш повече, отколкото си дал. Детската позиция казва всъщност нека да взема от тук, нека да взема от тук, че е безплатно, тук, че не знам си какво. Всъщност не осъзнава човека, че той нищо не може да вземе преди да е дал. И ако вземеш, после ще задлъжнеш. И когато години наред само вземаш, без да даваш на никой, Вселената ти казва: ехо, имаме даване и получаване. Ти какво даваш на този свят? И нищо. Като е нищо, ще живееш на кредит. Кредитите са нищо даване на света и взимане от него. Това колко го разбирате като, според вас как се излиза от такова състояние? Виждаш, примерно, че си вземал много кредити. Какво трябва да направиш, за да започнеш да ги погасяваш тези кредити?
Някой може да подскаже какво всъщност трябва да направиш, за да започнеш да погасяваш кредитите. Ами не само да даваш безплатно, да даваш безвъзмездно, да даваш стойност на другите. Значи трябва от празна чаша как се напълни друга. Сега, никой не иска просто нещо да му дадат безплатно. Просто е така да му го дадат и да му кажат, да, вземи го, това е безплатно. Да, може да има и такива хора, но повечето хора искат да получат стойност. Тоест, когато даваш безплатно, трябва да има стойност. Ако е просто за да си губиш времето, не даваш абсолютно никаква стойност на света, никой не иска да го вземе това нещо. Тоест, трябва да даваш безусловно стойност на този свят, за да може този свят да ти върне обратно стойността. И хората си казват, сега как ще давам стойност на другите? Аз не съм получил. Как аз на тях да им давам? Ако имате такъв начин на мислене, никога няма да се оправите. Запомнете, ние не даваме на другите заради другите. Ние даваме винаги заради нас. Ние не се отнасяме с другите добре, защото всъщност просто правим добро на някой. Ние го правим заради нас. Защото това, което правим, ние го правим на себе си. Но човека не може да го разбере. Егото казва, не, аз ще направя нещо на другия. Нищо не можеш да направиш на другия. Нито минус, нито плюс. Ти го правиш заради себе си. Искаш, примерно, да подлееш на някоя вода, ти подливаш вода на другия, но всъщност не разбираш, че водата я подливаш на себе си. И много често са ми казвали хората, Светле, много лоши работи не се случват. А как да ти се случат добри работи, когато ти излъчваш лоша енергия? Ние не правим нищо за другите, ние правим всичко за нас. И минуса, и плюса. И какво се случва? Вземаме решение и след това решение има последствие. Обаче последствията на повечето хора не им харесват и си мислят, че живота всъщност ги наказва. Колко от вас разбират, че живота, който живеят, е резултат от решенията, които са взимали до момента? Колко от вас, служете ми по един плюс, решенията, които си взимал, те определят твоя живот. Даже, примерно, работиш на една работа, години наред, плюеш по работодателя, плюеш по държавата, плюеш по всичко и си казваш, кога това нещо ще се промени. Няма да се промени. Разберете го. Никога няма да се променят нещата, докато ние не вземем различно решение. Тоест, взимаме решение да направим нещо, след това трябва да сме готови за последствието. Тази сутрин се говорих с една дама, която беше много възмутена от някакво събитие, беше много раздразнена и аз си казах, всъщност, в крайна сметка, кой те забърка в тази ситуация? И тя само така ме гледа. Кой те забърка в тази ситуация? И тя казва, ами аз. А ти разбираш ли, че сама се забърка в нея? Не. Да можеш да гледаш и да виждаш, да слушаш и да чуваш, това са коренно различни неща. И най-вече осъзнатостта да разбираш, че там, където се намираш, ти си се закарал там. Работата, която работиш, семейството, което имаш, ежедневието, което имаш, това са решения, които преди това си вземал, 1, 2, 3, 4, 5 и тези решения те довеждат до състоянието, в което се намираш. Колко от вас го усещат, че е решението? Не просто го знаеш, защото то много често се говори, нали, взимаш решение, след това има последствия.
от тук влиза, даже не знам дали от тук влиза, просто минава покрай тебе и ти не можеш да разбереш дълбочината. Колко от вас разбират и усещат в същото време, че техните решения са ги докарали до ситуацията, в която се намират. Деня, който имате, той е низ от решения, които ти си взимал преди това. Партньора, ти си му казал да, съгласил си се да бъдеш с него. Работата, която работиш, също си казал да. Клиентите, които имаш, също и на тях си казал да. Защо? Защото всъщност това, което си, ти го излъчваш и ги привличаш и работиш с тях след това. И като ми кажеш, Светле, не ми харесват, примерно, клиентите, не ми харесва обстановката. Добре, съгласна съм. А защо я избра? Това е въпросът. Защо избра всичко това? Защо взе такова решение, което не ти харесва? И сега просто искам да си помислите за една ситуация, свързана с парите, нещо, което може да е супер дребно, може да е супер здраве, Миленка. Може да е само едно нещо, което примерно е свързано с парите и на вас не ви харесва и си го запишете на листа. Имате 5-6 секунди, просто се сетете. Нещо не ви харесва с парите, които имате. Дали са по-малко, дали някой не ви е дал, не ви е платил. Просто си го запишете чисто като думичка, като код, който вече се е материализирал и на вас не ви харесва. Примерно, мъжа ви ограничава финансово. Примерно. Та не ти харесва. Добре, окей, съгласна съм. Кой избра обаче този мъж? Кой му позволи да те ограничава? Тези въпроси. Защо ти си взела решение да бъдеш с този човек и защо като вземеш това решение му позволяваш той да те ограничава? Ето тези въпроси могат да променят ситуацията. А не да се говори, не ми харесва мъжа, не ми харесва работодателя. Защо ти си го решил да бъде точно така? Това е въпросът, който събужда. Това е въпросът, който пробужда. Защо аз съм взел това решение? Никой вместо вас не може да вземе решението. Даже и в моите програми, когато обяснявам на участниците, аз създавам среда, в която през свободната воля вие да решавате и да взимате решение да действате. Аз не мога да действам вместо човека. Но решенията ги взимаме ние. И сега, когато написахте нещо, което не ви харесва относно парите, може да споделите. Всъщност, ако някой от вас иска, може да напишете и се сетете къде го взехте това решение така да бъде. Къде взехте това решение така точно да бъде? И защо аджеба взехте това решение? Когато имате свободна воля да избирате всъщност как това нещо да се случва. Вие защо избрахте точно такова решение? Много е лесно да прехвърляме отговорността на някой друг. Някъде из Фейсбука бях срещнала, че новия спорт в България това е прехвърляне на отговорност. Нов спорт. Така много добре действа. Никой не е виновен, никой не носи отговорност, обаче ни харесва. Какво осъзнаване получихте, когато разбрахте всъщност, че вие сте взели това решение да сте в точка Б?
там, където ви харесва или не ви харесва. Никой няма право да ви кара да взимате решение, което вие не искате. Всяко едно решение сте го взели осъзнато или неосъзнато вие самите. Не ви харесва партньора, кой ви го е натресал този партньор? Айде сега да зададем въпрос. Ограничава ви с парите? Кой е избрал човека до вас? Кой е разрешил и позволил да ви ограничава? Кой му е дал тези правомощия? И ще ви дам още един жокер. В 2026 година живеем в Европейския съюз. Където има и свобода, където има и право на избор, ние не живеем в държави, в които една вода трябва да изминем, за да имаме едно канче вода, 10 км да отиваме и да се връщаме. Условията, в които ние живеем, са повече от чудесни. Но липсва осъзнатост. Решенията, всъщност, които взимаме и подкрепяме с действия, те водят до резултата, който имаме в момента. Защото повечето хора си казват, ма не, Светле, то така се случи. Как ще се случи така, хора мили? Това, което сега си направиш, никой не ти е виновен. Да, но въпросът е да осъзнаеш, че ти го генерираш това нещо. Защото на почти 99% от хората не могат да разберат, че генератора на събитията в нашия живот сме ние самите. Не е комшията. Значи, ако си мислите, че мъжа ви, работодателя, някой друг се опитва да създаде вашия живот, няма такова нещо. Решението, което взимаш, плюс действията, които правиш. Имаше една дама, която ми каза, Светле, аз искам да имам парички, да си харча и да си плащам моите обучения от моето джобче. Добре, какво ще направиш, за да ги имаш тези парички? Какво решение взимаш? Да, взимам решение да отида да се запиша на танци. И аз седя и си казвам, аз на стената ли говоря или на човек? Щяла да се запише на танци. Тя може да отиде да се запише на танци, може да и си смени енергията. Няма нищо лошо. Но нищо няма да направи по въпроса за това тя да има повечето пари. И другия въпрос е сега, който е по-интересен. Живота, който водиш, защо ти харесва? Това е много по-интересният въпрос. Ти си мислиш, че искаш да промениш нещо. Просто е така си фантазираш, в безсъзнание. Фантазираш, че искаш да промениш. Но дали всъщност е така? Защото едно е да си мислиш, а друго е съвсем да поемеш отговорност и да го промениш. И когато, примерно, някой ти каже, искам да имам повече пари и ще отида да се запиша на танци, ето, защото ти е удобен и си неосъзнат, защото този живот ти е удобен. Когато човека ти каже, аз ще отида да се запиша на танци, ти си казваш, от коя планета идвам. Ти говориш едно в посока намерение да се увлечи, паричния поток, той ти каже, ще отида да се запиша на танци. Отивай и се записай където искаш. Действието, което правиш, няма да те доведе до повече пари. В смисъл, няма да те доведе до действие, ако мислиш, че ще танцуваш един танц и нищо няма да направиш по въпроса за финансите си и нещата просто е така ще се променят. Има един много любим израз моята душа. Ако някой друг те заблуждава, е зле. Когато ти се самозаблуждаваш, е няколко пъти по-зле. И дамата, тя не може мен да ме заблуди. Тя заблуждава себе си. Значи, разберете го, ние не можем да заблуждаваме другите, не можем да ги прецакваме.
не можем да ги минаваме. Единствено и само себе си може да прецакаме. И това, когато го осъзнаеш и отвориш съзнанието, да разбереш всъщност, че абсолютно, то в български език е казано, каквото правиш, на себе си го правиш. На човека се казва, не е така, не е точно така, а как е? А как е? Не, на другия ще направиш нещо. Нищо не можеш да направиш на другия. Нищо. Просто съществуват такива принципи, духовни, че срещу другия човек не можеш да заставаш. Всички уроци, които идват в твоя живот, всички хора, които идват в твоя живот, те идват само с една единствена цел. Ти да бъдеш по-добрата си версия, но можеш да бъдеш по-добрата си версия единствено и само, ако си осъзнат. И тук една от вас подели, че парите са равни на отношения. Да, парите са равни на отношения. И това осъзнаване води до Нобелова награда за мен. Ако човека го осъзнае, че парите, които има, са равни на отношенията, които развива с другите, просто направо ще му се отворят очите. Тоест, да имаш добри отношения с клиентите си. Те да ти имат доверие, да могат да ти се доверят и да знаят, че могат да разчитат на тебе. Това е изграждане на отношения. Парите ни са нищо друго, освен отношения. Добри отношения. И когато сме в отношения с някой, можем така хубаво да го нахраним, да го пообидим, така да замаскираме нещата и да кажем, но вината е в него. Когато обаче става въпрос за парите, ти гледаш банковата сметка, реалността. Гледаш реалността. Не за някой друг, а за себе си. И разбираш всъщност, че имаш проблем. Но въпросът е доколко искаш да разбереш и доколко искаш да промениш това. Защото много е лесно да кажеш, сега тук примерно нямам средства да се развивам. Защо не си зададеш въпроса? Защо ги нямаш? Защо ти е удобно да ги нямаш? Това е по-добрия въпрос. Защо на теб ти е удобно да ги нямаш? И удобството всъщност е нещото, което кара човека да стои на едно и също място. Да. Може ли отношения с себе си? Да. Знаете ли защо? Защото отношенията с другите са продължение на връзката, която ние имаме с нас. Отношенията, които имаме с другите, е продължение на връзката, която имаме с нас. И не случайно, когато започваме да работим и за бизнес, и за увеличаване приходи, и за неща, които искаме да подобрим, винаги казвам, хайде започваме с нас самите. Нашето вътрешно състояние. Кой съм аз? Защо съм тук? И всъщност, чрез тези осъзнавания, след това ние можем да ги продължим навън. Ако ние работим просто само за пари или просто само за отношения с другите, ние не отиваме в корена, в първопричината. Първопричината сме винаги нещо вътре в нас. Знам, че не е удобно. Знам, че не е приятно да го чуете. Знам, че е много различно от това, което сте чували много от вас. Но винаги, абсолютно винаги търсим причината в себе си. Търсиш ли причината навън, това означава примерно да търсиш хляб, едно хлебче и да го търсиш в магазина за обувки. Светли, защо няма хляб в магазина за обувки? Или в магазина за дрехи, защо не продават хляб?
търсиш на грешното място. И това да знаеш къде да потърсиш е цяло изкуство. Да потърсиш нещата вътре в себе си. Добре, някой от вас иска ли да сподели нещо, което всъщност е като осъзнаване, може да го напишете. Защото аз говоря, но е важно да има и обратна връзка, защото чрез обратната връзка всъщност правят и другите участници осъзнавания. Информацията само като информация няма стойност, ако не мине през процеса на осъзнаване. И не случайно, когато говоря за осъзнатост, първото нещо, върху което работя в мои програми, е степента на осъзнатост. Доколко ти можеш да виждаш живота. Не само да го виждаш, но в дълбочина да го виждаш. Как той ти говори. Тоест, повдигаш нивото на съзнание. Да разбереш, примерно, че заплатата, която получаваш, тя е право пропорционална на отношенията, които ти имаш с твоя работодател и с клиентите. Ако ти имаш по-добро отношение към клиентите, може да имаш и бонуси. Но когато ти имаш проблем вътре в себе си, ти имаш проблеми с клиентите и с работодателя и всъщност няма измъкване. Защо няма измъкване? Защото търсиш винаги проблемите някъде отвън. Добре. Някой иска ли да сподели нещо като осъзнаване? Осъзнавам, че мога да започна да давам уроци по математика, да си финансирам ходенето на семинари. Това е просто вселенско. Уроци по математика, искам да кажа, че имаше една дама преди години. Преди 1-2 години беше някъде. Тя много искаше да се занимава с личностно развитие за деца. Тоест в училище и всъщност да преподава такива нови осъзнавания за децата, с децата от нов тип. И аз казах, мила моя, един родител никога няма се съгласи да плаща за личностно развитие на децата си. Но тя беше много добра в математиката. И съответно започна да дава уроци по математика. В момента, в който започне да дава тези уроци по математика, тя се превърна в друг човек. Тя просто стана друг човек. И там можеше просто да си споделя между математиката и новото мислене. Така че това е една чудесна идея да даваш уроци по математика. Особено ако си добра. Значи, ако хванеш примерно дечица, които са 5, 6 и 7 клас, защото 7 клас е задължителен изпита, да им помагаш те да разбират математиката, нещо, което е задължително в училище, да го разбират, да имат хубави резултати на матурата, просто родителите, разбираш ли, с толкова много любов ще те гледат и с толкова ще ти бъдат благодарни и никога няма да те питат колко струва. Просто защото те искат децата да знаят, да могат и да вървят нещата в училище. Ако можеш да превърнеш математиката в нещо, с което ти да създаваш стойност за тези дечица, за родителите, просто ще има чакаща листа на ученици при тебе. Вау! Феномен в математиката! Това е супер! Измисли го! Значи ще го изкоментираме това нещо в дълбочина. Защото и на мен много ми харесва тази идея. И другото нещо, математиката в 7 клас, тя е най-сложната математика. 5 и 6 се надгражда, 7 вече изпита по математика за 7 клас, то е доста сложен. И ако можеш да го упростиш на разбираем език, дечицата да искат просто да решават задачи с удоволствие, няма да има свободно място при теб от желащи дечица и родители.
Така че измислихме го, ще го разработим това нещо в дълбочина. Да, благодаря, че го сподели. Добре. Аз също мисля, че можем да развиваме детето личностно чрез предмета. Да. И ще ви кажа как можем да развиваме личностно детето чрез предмета. В училище по принцип се залага на страха. Това, примерно, да му пишеш ниска оценка, да му дадеш контролна. А в новото време децата нямат нужда от това. Те имат нужда от това да се чувстват добре, да са в висока вибрация и спокойно някой да му обясни защо трябва да учат този предмет. Да направят връзката между това как предмета ще им подобри живота. И когато това нещо присъства във всеки един час, а не е просто предмет с контролна изпитване и домашна, т.е. през насилието, всеки един предмет може да се превърне в песен. И над 10 години съм била преподавател, не съм давала нито една домашна, нито една контролна и нито едно изпитване. И децата, които излизаха при мен, бяха билингви. Тоест, езика успява да ги влюбят толкова добре, че те сами искаха след това да се развиват. По-важно от самата информация е да предадеш любовта към предмета. Детето да се чувства добре и тогава, когато на него му е хубаво, той иска повече и повече. Когато свързваш дадено нещо с насилие, трудно се просперира в новото време. Така че вече имаме още един феномен по математика. Много съм щастлива, за което... Добре, супер. Сега исках да направя една практика относно решенията, които взимаме на ежедневна база. Затова, че можете да си затворите очите, да вдишате и да издишате. И още веднъж дишваме, издишваме. Пет, 4, 3, 2, 1 и отново вдишваме, издишваме. И сега просто усетете вашето ежедневие. Такова, каквото е то. Сутрин ставате, нещата, които правите, след това през деня нещата, които правите. Как се чувствате в края на деня? Какъв приход получаваш на ежедневна база и в края на месеца? Харесва ли ти? Удовлетворява ли те? Искаш ли нещо повече от този живот? Просто усещайте. И тук и сега просто вижте кога сте взели това решение да имате точно този приход и точно това ежедневие, което имате всеки Божи ден. Решението, всъщност, което е дало резултат, да имате това ежедневие с този приход. И вдишайте дълбоко, издишайте. И тук и сега просто вижте, че това може да се промени. Как? Когато вземем по-различно решение. Решение, което да промени нашето ежедневие. И вижте какво е решението всъщност, което трябва да вземете, за да може следващата година по това време да не сте на същото място. И ако сте на същото място, следващата година по това време, вижте изобщо дали това нещо ви харесва. Доколко ви удовлетворява.
И просто дайте си разрешение, позволение с трите имена. Ако желаете това нещо да бъде променено, да вземете различно решение. Решение, което да промени вашата реалност. И давайки си разрешението и позволението, вижте как се чувствате. Вижте какви са чувствата, които ви обземат. И когато сте готови, се връщаме тук и сега с дишване и издишване. Може да се потупате по ръцете, по краката, така просто да излезете от практиката. Важно е да осъзнаваме, че решенията, които взимаме, всъщност те водят до резултатите, които имаме. И решението, примерно, което беше взела тази дама, да се занимава с математика, после това решение плюс действия и донесе резултата. Щастливи дечица и още по-щастливи родители. Защото искам да ви кажа, че особено в 7 клас математиката си е доста сериозна. Доста. Даже имам чувство, че този, който мине 7 клас изпита, след това 12 клас даже някаква такава песен. Основата. Имам чувство, че е кулминацията на всички трудности по математика. Така, споделете как се чувствате, как беше практиката за вас и всъщност какви осъзнавания имате. Решенията, които взимаме, кога сте взели това решение да имате живота, който имате в момента? Разбрахте ли го или не? Иска ли някой? Татьяна, искаш ли да споделиш нещо? Не си се включва. Ами, малко по-високо. С слушалки ли си? Сега? Ами, а без слушалки как си? Или не можеш? Да съм с слушалки. Да, сега се чуваме. Много интересно се получи. Не знам ти как ме посочи, какво усети. Но се получи така, че това решение съм го взела преди 60 години. Аз съм на 64. Еми така ми се изписа. 60. Ясна цифра 60. Ти кажи. Ами аз какво да кажа, освен, че винаги ме очудва това поле как работи и винаги съм била толкова много благодарна, че в сесиите, които правим, без значение дали са платени или такива свободни, самото поле то дава отговори, които са наистина отвъд времето и пространството. Защото, примерно, ти 60 плюс години можеш да си мислиш, че живота просто е такъв, какъвто е, а днес осъзна, че преди 60 години си взела решение да имаш живота, който имаш днес. И когато поисках да се промени, дадах разрешение и позволение и се показа една огромна лодка с гребци, много гребци. Тези старите, римските. И така гребаха и аз бях в лодката. Не знам какво да кажа. Освен, че преди 60 години не съм била родена все още. Но се радвам, че съм се родила в рамките на тези 60 години, за да мога да ти помогна да осъзнаеш, че си взела решение, което е било живота променящо и живота определящо. Абсолютно. Значи, когато нещо не ви харесва, а сте го преживели, много е важно човек да не се обвинява. Защото много е, с горката, не. Просто имали сте нужда от тази опитност да я преживеете и когато я преживеете, вие се разширявате. Всъщност, ние идваме голи и си отиваме голи. Но е важна опитността, която взимаме с нас. Тоест, ти си имала нужда от точно такава опитност 60 години.
Но сега, ако тази опитност ти искаш да я промениш, т.е. живота ти от тук нататък да бъде нещо по-различно от тази опитност, ти можеш през свободната воля да вземеш друго решение. Т.е. да промениш това, което ще преживяваш напред. Това колко от вас го усетиха? Не го разбраха, а го усетиха. Че ние имаме възможност да променяме нашия живот през свободната воля. Тук една дама написала, че решението, което е взела за ситуацията, в която се намира сега, взимала е от детската позиция. Това е съвсем нормално да взимаш такива решения от детската позиция. Добре, виждам един човек е разбрал, че може да го промени. А Тетяна, че когато направи всъщност разрешението и позволението, какво се случи, какво усети? Мене ли питаш? Да, също. Ами, нали точно това ти казвам, че когато дадах някаква, как да го кажа, такова дълбоко спокойствие и някакво удовлетворение, и тогава изникна картината на тези гондола, ли как да го нарека, с много гребци, и аз бях там. Много такова едно интересно усещане и чувство. Но ако погледнем гледна точка кога съзнателно правя опити за промяна, това е точно преди 1 година от първата среща с тебе. Беше 27 юли. Супер! Точно 1 година. Радвам се. Много. От Много тогава се радвам. осъзнато, но това за преди 60 години, там вече е мистерията на полето. Значи искам да ви кажа, че много често решенията ние ги вземаме неосъзнато. Защото самото подсъзнание, то подава командите към нас и ние през свободната воля решаваме да бъде така или така. Когато си неосъзнат, самото подсъзнание ви управлява. Тоест, казва ви, ти нямаш пари и ти почваш да го вярваш това нещо, че нямаш. И това се излъчва постоянно в полето и какво правиш? Привличаш такива ситуации, в които ти се доказва, че ти нямаш. Но, когато си осъзнат и събуден, чакай малко сега. Парите са енергия. Енергията е безгранична. Как така да няма пари? Айде да го променим. Аз съм достатъчно богата. Имам винаги толкова, колкото ми трябва. И почваш да го излъчваш към Вселената. А да видим дали няма да се промени реалността ти. И правиш нови действия в тази посока, разбира се. При мен излезе, че не искам да го вземам това решение, защото ще е ново и няма да имам контрол. Да. Добре, това е много хубаво. Колко от вас не искат да взимат новото решение, защото е ново и няма да имат контрол? Колко от вас може да ми сложите по едно плюсче? Защото новото решение ще предизвика ново последствие, т.е. нова реалност. И ти няма да контролираш. И тук е много важен въпрос за контрола, защото човек си мисли, че контролира живота. Това е една илюзия на егото. Ние не можем да контролираме живота. Има само едно нещо, което е на 100% сигурно. Че един ден няма да сме на тази земя. Всичко друго идва като план отгоре. Душата има план и идваме да разгърнем този план. Егото иска да контролира. Душата знае най-добре. Добре, тук има още един коментар. Направо получих облегчение, радост в същото време. Миленка, искаш ли да споделиш ти? Не те чувам. Да, защото да махна на слушалки. Не знам, аз съм преживях това на другата Миленка, защото съм някакси съпричастна с всичко, което се случва, нали? И просто такова, не знам, нещо невероятно преживяване беше. Не знам тя дали го е почувства така, но на мен направо ми се изпълни сърцето и душата, честно.
Да. Това са просто уникални моменти и няма как ти да откриеш всъщност това, за какво ти си дошъл, да носиш като стойност на другите, ако ти не се концентрираш върху себе си. Тоест, да почнеш да ровиш и да ровичкаш. Много хора искат да си намерят мисията, искат да служат на другите. Чакай малко, това нещо няма как да дойде отвънка. Ти трябва да го усетиш отвътре. И как става това нещо? С едно решение. Да започнеш да работиш върху себе си. Фокуса да бъде върху теб, не върху другите, какво правят. И следствието е, че просто няколко седмици след това Миленка просто разбира какво може да прави, за да си материализира парички. Енергията на парите, как може хем за нея да е окей, хем за другата страна да бъде окей. И запомнете, понеже темата е къде са ми парите, по-точният въпрос е къде е моята енергия. На къде я насочвам? Ако тази енергия отива в къвги, сплетни, караници, съревнования с другите, там са вашите пари. Защо? Защото вашата енергия отива натам. Не сте ме видели и няма да ме видите. Да се съревновавам с когото и да е било, освен със себе си да развивам себе си. И в колкото обучение да влезете при мен, винаги ще ви кажа, гледайте да бъдете по-добрата версия днес, от вчера, утре, от днес. Затова идваме. Да разгърнем този потенциал, който всъщност е вътре дремещ. Да разгърнем този потенциал. Без да разгърнем този потенциал, нито парите ще ги видим, нито каквото и да е било. И темата за парите по принцип е много хубава, защото когато човек я вижда черно на бяло, аз го казах с отношенията, може така да замаскираме. Този е виновен, онзи е виновен, докато с паричките темата е да си кажем право истината в очите. Къде ми е енергията? Да завиждам. Къде ми е енергията? Да се съревновавам с другите. Къде ми е енергията? Да захранвам егото. Там са ти и паричките. Промени с едно решение. Вземи решение да работиш върху себе си, да отключиш своя финансов потенциал. Как? Като работиш с енергията си. Добре, много така дълбоко се получава. Не знам другите, които не са били в мои програми, как го усещат, но по принцип аз съм такъв човек. Дълбочината я давам навсякъде. И в програма, и в безплатно. И разбирам, че понякога идва много дълбоко за разума, много, как да кажа, изведнъж хвърлям човека в дълбокото, но просто така тече информацията и така предавам. Та ще се радвам някой, който не е бил в моето обучение, просто да сподели, може с 2 думички, как го усещам. Чисто като информация, докосва ли го, успява ли да го докосне. Защото виждам, че тези, които сте доста активни, но просто това е полето. Не мога, или го правя, или не го правя. Галбина, какво искаш да кажеш? Смееш се. Ми усещам го много дълбоко, Светле. Много. Много дълбоко. Направо неземно разтърсваме. Съчетанието от его, контрол и енергия. Къде отива енергията? Това просто е много дълбоко. Това са 3 показателя, ако може всеки по-отделно да се осъзнае, направо Нобелова награда. Наистина много дълбоко, защото всъщност наистина тези парички не са просто пари в банковата сметка или парички в портмонето. Те са много, много, много по-голяма дълбочина. И знаете ли, имаше един човек, преди време го бях питала, коя ти е най-голямата мечта? И той ми беше казал,
Да живея светли в свят, в който парите да не са фактор. И знаете ли какво му отговорих? Този свят, в който ти не се интересуваш от парите, се нарича с едно име. И то е каква? Какво е това име? И аз казах, това е само малкото бебенце, което току-що се е родило. Него не го интересуват паричките, защото има мама и тати, или поне се предполага, че трябва да има мама и тати, които да се грижат за него и да му осигуряват живота, докато започне да създава благосъстояние. Тази тема с парите, тя е доживотна. И докато сте в твърдата материя, тя вълнува човека, който всъщност иска да промени живота си. Няма как да не те вълнува тази тема. Защо? Защото това е тема за възрастни. Тема за 18+, но не само по паспорт, а и зряла вътрешна зрялост. Трябва да имаш. И Вселената е много мъдра и е много добра към абсолютно всички, които не получават средства. Защо? Защото парите са много хубав инструмент, но много лош господар. Когато ти започнеш да бъдеш управляван от тях, отиваш в другата крайност. И се иска много дълбока мъдрост да можеш всъщност да осъзнаваш нещата, които ти се случват. Добре, я да видим някакви други коментарчета. В момента баба ми, която беше прекрасна учителка, ме гледа от една снимка. Тук това беше добре да го кажеш още преди доста време. Да навършим още повече нещата. Защото да поискаш да преподаваш, примерно, математика, то не идва просто така от въздуха. То си следва някакъв ритъм. Аз също не съм учителка просто, не съм била учителка по език, просто ето така. Моята маминка, тя е била учителка. Цял живот по немски. Всъщност не по тези езици, които аз преподавам, но е била учителка по език. Така че нещата, те се повтарят в родовата система. Важното е да осъзнаваме. Всички около мен бяха учители. Важно е да осъзнаеш, че не си попаднала в тяхната енергия съвсем случайно. Добре. Беше много дълбока тази сесия. На мен баба ми е била учителка по математика, беше по философия, вселенско просто да ви кажа. Добре. За всички от тези, които искат да си променят и да вземат някакво различно решение на 3, 4 и 5 август, мисля, че беше. Трябва да го видя пак в лендинга. Ще имаме отключи паричния си потенциал. Ако искаш всъщност да промениш нещо в себе си, може да ми пишете налично, да ви дам повече информация. И така, имате ли някакви други въпросчета, нещо друго, което искате да споделите? Тук съм за вас. И може да задавате. Ако не, просто приключваме. Добре, благодаря ви много. Благодаря на Бог, на висшите сили, на всички ангели и архангели, че бяха с нас по време на сесията. Благодаря ви за активното участие. Благодаря на моята душа, че с такава лекота предаваше информацията от висша разум и на човешки език за всички вас. Ще се радвам да споделите по една обратна връзка, просто за да занулим тази сесия, смисъл да занулим енергията. Вие сте получили нещо безплатно. Напишете 5 изречения, може да са едно благодаря, което да помогне на някой друг. И по този начин няма да задлъжнявате енергийно и поне ще сте си минали урока за всъщност за парите като енергия. А с тези от вас, които искат да поработим активно 3 дена, ще се радвам да ви видя в обучението. Прекрасен следобед ви пожелавам, много ви обичам и всичко най-добро от мен. Чао, чао!